Якажи ми, о, блашеле бяло, о, где идеш, де си ме видяло, не видяли бащи мили двори и не чули майка да говори, не видяли пащи мили двори и не чули майка да говори. Добър ден, уважаеми зрители! Събота следовете, аз съм Райна Манджукова, а вие сте с Облачили бяло по национална телевизия СКАТ. Едно предаване, което ни помага да се чувстваме българи, да се чувстваме заедно, независимо къде се намираме, от колко време сме там и защо всъщност сме там. Като казах обичайните думи събота следовете, аз съм Райна Манджукова, всъщност искам да кажа, че не е най-обикновената събота след обед. Днес, както каза моят гост, когато ще ви представя само след минутки, днес е неслучайната дата, 20 октомври. И на тази неслучайна дата, мен ми се искаше да направя едно предаване, което да не е подарък само за вас, защото всяко едно предаване, облаче ли бяло, е подарък за вас, зрителите, но да си бъде подарък и за мен. И се надявам да успеем да го направим такова. Но преди да ви запозная с госта и да разберете каква е темата, ви предлагам да видите нещо, което може да мине за визитка на предаването и на човека, с когото ще разговаряме днес. Jesus.
Казвам добре дошъл в студиото на Облаче Лебяло на моя приятел Христо Караславов. Много добре заварили. С Христо се познаваме от много години. Последните няколко от тях ти си в Брюксел. Но да, всъщност много време преди това ти си живял навън, после си се връщал, после пак си заминавал. И въпреки, че сега сравнително постоянно си извън България, доколкото те познавам, едва ли се усещаш имигрант? Едва ли се усещаш българин в чужбина? Българин в чужбина понякога да, но емигрант наистина малко трудно да кажа. Всъщност, много трудно е да кажа, че се чувствам емигрант. За времето, в което се познаваме с тебе, мен винаги ми е правило впечатление разнообразието на твоите дейности. Знам те като човека, който пее, и зрителите вече имаха възможност да видят, че пееш. Даже си имате и група. Група Иванът. Да. Ще имаме възможност да чуем изпълнение на групата. Освен това пишеш, имаш роман, имаш стихосбирки. Много хора те познават и като човек, който показва красивата ни България на чужденци. Да, да, да. Това също част от твоята дейност. Французи, мисля, че... Да, точно така. Дълго време съм работил с французи към туристическа фирма, към туристически пътувания. Защо да? И точно от тая гледна точка можем да говорим с тебе за няколко неща. Можем да говорим с тебе за това как са ти се стрували българите там, където си бил в една или друга страна. От гледна точка на човека, който примерно знае, че ще бъде там 1-2 месеца. Как изглежда България пък от гледна точка на човека, който известно време не е бил тук? А от трета страна, как изглежда България през погледа на същите тези чужденци, с които си идвал и които си водил из България? Но нека да започнем всъщност с събитието, което е повод за това, че ти си тук в момента и зрителите видяха кадри в... С удоволствие. Така че сподели какъв е повода и какво видяхме в началото. Да, поводът е 80 годишнина на баща ми, на Слав Христов Караславов. И съответно една книга, която издадохме в чест на тази дата, но разбира се не само в чест на тази дата. Датите са относително нещо, докато поезията си е нещо, което пътува много отвъд датите. Така че двете неща са абсолютно равностойни заедно. Годишният от рождението на баща ми и тази книга, която възкресява гласа му. Всъщност ти си съставител, искам да покажем на зрителите книгата, за която говориш. Това са избрани стихотворения от творчеството на Слав Христов Караславов. И ти си съставителят. Да. Какъв е бил принципът, на който си избрал стихотворенията за тази книга? Субективен. Това, което много... ти харесваш, това, което ти обичаш. Да, разбира се, няма как да бъде друго яче, когато ти си съставител, когато ти носиш отговорността за съставянето на една книга. Разбира се, че основно пречупваш нещата през твоето собствено усещане. Но разбира се, в същото време на мен просто ми се искаше да има една книга, която да разказва за баща ми. Да разказва за баща ми със собствените му думи, със собствените му тревоги, ярости или щастия. Точно за това някъде основно, някъде дълбоко вътре в книгата, всъщност исках тази книга да бъде така построена, че да разказва всъщност за един изключително интересен характер. Той сам чрез стиховете си и да разказва за себе. Именно. Затова до известна степен книгата върви в една почти хронологична посока, но все пак бих наблегнал на думичката, съвсем маничката, но важна дума, почти. Защото всъщност идеята ми беше да разкажа, споменава го вече, за... Тоест един човек, за надеждите, който... на младостта, за озряването, за тъгата, за яростта, за вчера на прощаването и рождението след прощаване.
Вчера на представенето на книгата ти подчерта няколко пъти, че вчерашното събитие беше предимно събитие, за да по повод отбелязването на годишнината и възможност да се съберат на едно място хората, с които той е работил, с които са му били приятели, а не толкова премиерата на самата тази книга. Но ако говорим за книгата, и доколкото те разбирам, идеята ти е била хора от другото поколение, хората, които не са го познавали, когато е бил тук с нас, вземайки тази книга, прочитайки тези стихотворения, да разбере. Да, несъмнено, когато съставяш една книга, все пак искаш, независимо дали стихотворението е писано 53-та, 59-та, 78-та или 80-та година, книгата в нейната общност да говори на човек, който би разлистрил през 2012-та. В този смисъл, да, има го това нещо, но в същото време си даваш сметка, че това, което трябва да направиш, най-важното всъщност, въобще не опира, както спомнах вече, до дати или в коя година се прави, излиза тази книга или нещо подобно. Величието на поезията е всъщност, че това си едно пътуване. И това е пътуване, в което пътищата нямат истинско времево измерение. Очаквах кога стигнеш до думичката пътуване, защото всъщност и за заглавие на стихосбирката си избрал заглавие на едно от стихотворенията, което се казва Великото пътуване. Ние, говорейки за българите в Брюксел и не само през погледа на един неимигрант, както съм назовала темата на предаването, уважаеми зрители. Всъщност, от време на време ще слушаме и стихотворения от тази стихосбирка, прочетени от актьорите на събитието, за което говорим до момента, или от нас с тебе. Защото в крайна сметка това, което е темата на предаването, това, за което говорим, все пак е злобата на деня. Все пак е нещо, което се случва днес, утре, докато поезията е вечна. Искам само преди това да припомня на зрителите, тези от вас, които редовно следят Облаче или бяло, може би си спомнят, че преди няколко съботи, когато на гости ми бяха завърналите се от Испания Димчо и Цвета Трувчеви, завърших предаването с един отказ от романа на Слав Христов Караславов Дните на цар Ивайло. Това е част от заглавието. С това искам да кажа, че още веднъж да припомня, че нещо, за което съм говорила и друг път, че лично аз, като човек, който не е роден в България, съм научавала и продължавам да научавам историята на България от историческите романи, писани от нашите писатели. Разбира се, това не е научаване на историята, но когато един исторически роман е написан увлекателно, той те кара да отвориш, да разбереш, да научиш повече. Така че Слав Христов Караславов е известен и с историческите си романи, разбира се, но ние днес ще говорим повече, т.е. ще чуят нашите зрители повече от поезията. И така, нека да започнем с едно от стихотворенията, които прозвучаха вчера на вечерта, посветена на Слав Христов Караславов, а именно стихотворението «Стария дом». Стария дом, като старо гнездо е прокапал. Стария дом, като старец е седнал от мрака. Мама наднича от стария дом, натъжена. Дреме зад нея в тъмния ъгъл ръжена. Жълта луна върху вехтия покрив е спряла. Гледа я котката, гледа я бия и изяла. Ала познава моята палава прашка и се страхува от моята голяма фуражка. Стария дом, като старо гнездо, е прокапал. Стария дом, като старец е седнал в мрака. Мама към мене вече не вдига ръжена. Мама ме чака, мама е пак натъжена. Днес съм далече, с пушки в редиците крача. Мъж съм израсъл, вече по-детски не плача. Няма я вече дългата палава прашка. Няма я вече и моята голяма фуражка. Аз съм далече. Само през дългите нощи плува луната,
грее над пътя ми още. Може би спомня там горе, усмихната, кротка, как я опазих някак от гладната котка. Глухо. Нарочно започнах с това стихотворение, защото един човек, когато се... Един нормален човек, имам предвид човек с всичките сетива, когато усещанията са му нормални, смисъл не космополит, не човек, който, нали, навсякъде се чувства добре и така нататък, първото, за което започва да му липсва, е дома. Да. Така ли е? Може ли да си спомниш при твоите многократни пътувания и връщания първия път, когато усети липсата на дома? А, виж, липсата на дома е нещо, което никога не можеш истински да заместиш с нещо друго. Може да го заместиш само с дом. С нов дом. В който да има всъщност точно това, което прави... Което правим това, което наричаме дом. Това е топлинката, нежността, любовта, усещането за някакво мъничко пространство, което за щастие не е само твое. То е на твое и на споделено. Много близки, да, твои хора. И в този смисъл аз, например, помня зверските носталгии, когато като дете отиваш на някъде. Да, дори тогава, не е тогава, в чужбина. Не, говоря за чужбина. За чужбина. Да. Тогава носталгията е пареща. Тя е... В нея има чувството, че някакво странно, леко горещо въже е вързано за ръката ти. И колкото повече се отдалечаваш, толкова повече някакси... Пари стяга ръката ти и така. Съответно, разбира се, по-късно точно този тип носталгия изчезва. Ти я преборваш, иначе просто винаги би стоял в един периметър от 10 квадратни метра. Така че по-късно всъщност ти не живееш истински носталгията. Ти просто я успяваш да я моделираш по друг начин. Попитах те, знаеш ли защо? Много често се налага в това предаване да се преборвам с стереотипи. Един от стереотипите е първо, че човек изпитва носталгия, когато е страшно дълго време навън. А другият е по-скоро предубеждение, че носталгията изпитват слабите. Че хората, които имат с какво да се занимават навън... Особено последното е смешно като твърдение, честно казано. Въпросът е просто какво точно наричаме носталгия. Защото ако говорим за наистина почти онова парещо чувство, от което почти едва ли не е сълзи и бликват в очите ти, признавам си, че това остава някъде в детството. Не мога да кажа, че в момента, живеейки в Белгия, изпитваме това чувство. Не, и най-малко. Въпросът е в нещо съвсем друго. В смисъл, когато говорим за България, България притежава някои неща. Дори не знам дали неща е думата. В смисъл, има нещо, което изконно те държи. Не мога да кажа, че в момента, поне тези българи, които се виждаме, в крайна сметка, българите винаги на всякъде по света сме малко странна и шарена. Дори трудно да използвам мозайка. Точно думата общност. Мозайка. Да, мозайка е хубава дума. Да. Пъзъл, даже пъзъл. Може би е думата. Точно защото просто наистина сме доста различни понякога един от друг, а и за жалост не сме най... Хомогенната, сплутената. Това е другия въпрос, който... Да, не сме особено пленуващи за някаква тотална общност, такава, която... Но иска да кажа това, че... Не мога да кажа, че откриваш там сред нас истинската зверска пареща носталгия.
Още повече, че в крайна сметка вече света някак си много, много мъничък. Той е много тесен. В крайна сметка Белгия на 2 часа път с самолети и на 20 часа с кола, смисъл, това не е нещо особено. И най-важното е съзнанието, че всеки момент можеш да си отидеш, да се върнеш. Това също е много важно. Че в България има нещо друго, което дори понякога е трудно да се обясни. Може би също най-интересното нещо, когато си извън България, е точно това усещане за България, което трудно се обяснява, трудно се генерира в някакви много такива конкретни словесни форми. Изрази и така нататък. Има нещо, което сякаш го няма никъде другаде. Това е, което мога да кажа, възможно най-конкретно. И оттам нататък вече цялото ти възприятие за България минава под една такава особена... По този ъгъл го гледаш. Да, така е. Ти спомена, че... Нали, стана дума за българите, за тази мозайка, за тази шарена мозайка от различни характери българи. Интересното е, че когато става дума за българите в Брюксел конкретно, повечето от хората си мислят, че това са единствено хората, многобройните наши сънародници, които работят в Европейския съюз, в всички парламента на Европейския парламент и всички придружаващи структури, институциите. Да. Докато ние с теб сме говорили при твоите идвания тук, ти си ми разказвал за много, много различен български свят в Брюксел. Да, за това просто използвах думата пъзъл, че ние в крайна сметка сме доста разнородна картинка на пъзъла. Кажем, защото, разбира се, има най-различни рисунки на българи, ако мога да кажа. Разкажи ми за някой. Разкажи ми за тези, които са най-далече от тези, които работят в европейските институции. В смисъл, нещо противоположно. Тези, които са най-далече, аз все пак просто може би не ги познавам. Не знам. Mm-hmm. Човек, когато се изправиш пред пъстри картини, ти всъщност най-добре да си даваш сметка, че най-вероятно огромна част от контурите за тези пъстри картини всъщност ти се губят. Че не ги познаваш. Аз дори не мога да твърдя, че познавам. Че мога да дам някакъв истински глобален поглед върху българите в Брюксел. Именно поради нашата разнородност и поради това, че всъщност не мога да кажа, че сме особено хомогенна сплав. Ние най-малко. Но от друга страна, точно пък това е много интересно, ако трябва да бъдем честни. А пък от трета страна трябва да кажа, че все пак смятам, че започва да се усеща един общностен живот, който е много интересен също така и много симпатичен. Искам само да ти кажа нещо по този повод, за да не го забравя. Ужасно много ти благодаря именно за тази гледна точка. Защото едно от нещата, с които непрекъснато се боря, това е нашата някаква склонност, може би не е само наша, към обобщаване. Защото убедена съм, че непрекъснато ти се случва да чуваш българите еди къде си са такива. Българите еди къде си са такива, а другаде са на трето място са трети. А всъщност, където и да било, не само в Брюксел, българите са като всички останали хора. Има различни хора, различни групи, различни това, интереси. Щех да отбележа, че в крайна сметка някакси желанието да се обобщава е изконна човешка черта. Човешка, нали? Да. Нито е само българска, нито е само... Абсолютно друга. Изконно огромно естествена човешка черта. Но ако трябва да бъдем честни, обобщението, което може да се направи в някакъв подобен случай, просто се каже, че хората обикновено на едно място са такива, каквито им отърва да бъдат. Този малко старовремски глагол, мисля, че доста добре някакси напасва глагол, да. Нещата, защото хората малко ли много не говорят само за българите. Всеки човек малко ли много е такъв, какъвто обстоятелствата му позволяват да бъде. Естествено. Две трети от смисъла на живота е борбата с обстоятелствата. А другата несклонност да твърдим, че само българите са такива, примерно разединени или еди какви си, или еди що си. А ти току-що каза, че всъщност всеки един човек
озовал се на едно или друго място, в крайна сметка гледа да се приспособи и оттам нататък. Реално е така, да. Вече въпросът е какво разбираш под думата, какво се разбира под думата приспособяване, но всъщност, да, това е така. Преди да минем към темата, която ти започна вече, за раждането на общностния живот, ти предлагам да чуем още едно стихотворение, което прозвуча на вечерта, посветена на 80-годишнината на Слав Христов Караслав, стихотворението, което се казва Силният. Не мисли, че са силни уния, които имат език на протрита камбана. Силните могат да бъдат свити, мълчаливи, като Балкан. Не мисли, че жестокият крие сила, когато на огън ти сложи душата. Сила крие усмивката мила или горчивият вкус на сълзата. Всяка ласка и всяка тревичка дават сила на плод и на цвят. Силният страда най-силно от всички, защото в гръбта му е целия свят. И през радости, и през незгоди, като нашето време крачи. Силният, синко, зато е силен, че може да пее и може да плаче. Избрала съм се стихотворения, които смятам, че ми пасват на темата, на настроението. Точно за това те питах, дали носталгията е характерна само за слабите. Всъщност, отговора е и тук, освен това, което каза ти. Много хубаво ми прозвуча това за раждането на общностния живот. Дали това е, ако изобщо си се замислял, дали това е свързано с това, че последните години българите стават повече там? Или просто някакви... Е, това допринася. Допринася. Несъмнено това допринася. Но въпросът е, че отново нещата са свързани понякога с... знаеш ли, най-интересното в света е, че света винаги се движи от две неща. Мисъл. Да. Обобщаваме. Да. От желанието, от енергията на отделния човек и от всъщност някакви процеси, които съпътстват желанието, надеждата или... или креативната ярост на отделния човек. В този смисъл би казал, че нещата в този смисъл си взаимодействат много добре. Просто се появяват хора, които казват защо да не се опитаме, например, да направим едно българско хоро. Говоря за българското хоро, защото това е една от най-симпатичните форми на общност в момента. Yeah. Което се случва в Брюксел, в основата му стоят Двама души. Да, всъщност то е една от най-красивите общностни форми, защото идеята е, че музиката и желанието ни понякога да си потанцуваме или просто поиграем хорол, каквото си истинската дума, поиграем. Точно. Хоро може да някакси да събере рисунката на пъзъла. Да. Тоест различните рисунки на пъзъла да се превърнат в картинка. Една картинка. Поне за малко. Поне за малко, да, поне за 2-3 часа, 4 или 5 часа. И трябва да кажа, че просто изключително приятно. И колко често се случва това? За сега също не може да се случва всеки месец или нещо подобно, но предполагам, че до година вече ще бъде нещо подобно. А как научавате, след като не се знае, че примерно всеки втори четвъртък или всяка трета събота, как научавате? Просто съществува интернет в този свят, за щастие. Да. Не, това означава, но все пак въпросът ми е свързан с това, че все пак, значи всичките тези хора са свързани с този интернет, да, в някаква е, че, виртуална, да, общност най-напред. Права си, че аз доста упростих нещата, говорейки за... Майка ми, например, няма интернет. Ами, точно това е, че все пак понякога просто си една мълва, която минава от ухо на ухо. Въпросът е просто, че има си, защото си има и сайт на българите в Белгия.
Има си и други сайтове, които се поддържат от българи или просто се грижат за информираност на българите, които се интересуват, които са любопитни и така. Та дори които не са любопитни също. Като каза за креативност, за желание да създадеш нещо, аз искам да прочета още едно стихотворение, което си харесах така от първо прочитане. То е без заглавие, но зрителите много бързо ще разберат какво заглавие би могло да има. Всяка легенда има корен, както всеки хляб, мъничко соло. Затова, когато погледнеш нагоре, сред орлите ще зърнеш и майстор Манол. Може той да е бил след Дедал и Икара, може прост селянин и зидар да е бил, но в сърцето на земята ни стара своята орлова дързост навеки е скрил. И когато човекът преброди звездите и изступа краката си от космичния прах, сред посрещачите и сред светлините и очите на майстора ще намериш сред тях. Може той в твоята кръв, като вик да живее, може той да възкръсне в твоя дух, в твоя глас. И потрябва ли горди крила над света да развее, за да има с какво горд да бъда и аз. Така се чувствам. Горда се чувствам от това, че сме имали такива хора, които не са се страхували да полетят. Ние страхуваме ли се да летим? Изключително сложен въпрос. Знам. Но знам, че ти ще отговориш. Смятам, че ние по някакъв начин летим. Въпросът е всъщност какво се случва, ще да кажа след това, не след това, какво се случва преди това. Може да изглежда малко доста оплетен отговор, но всъщност смятам, че проблема нашето летене пък е някакси въпрос на... Виж, понякога не е въпрос на страхове. Понякога е въпрос на нещо, което... Ако искаш, понякога е въпрос на въображение. Не знам как да го кажа друго яче. Да, затова те питам. Мога да ти кажа, че хората по света, които съм срещал, защото наистина в един момент ми се случи, пътувам доста. Не мога да кажа, че са най-големите летячи. Въпросът с летенето понякога е изключително вътрешен, много, много твой си въпрос. Точно за това искам да кажа, че летенето понякога не се вижда в момента, в който то се случва. Точно така. Въпросът е какво остава от усещането ти за летене. Това не е въпрос, който... това не е въпрос, който също бихме могли да наречем национална черта. Не, в никакъв случай. Абсолютно в никакъв случай. Проблемът е, че при нас случванията не са много. Или по-скоро те не се забелязват. Това е огромната разлика. Полетите са нещо вътрешно, те са си нещо твое. Никой не лети просто е така, в смисъл, казвам, да движейки се по улицата, да се блъсне в страхата на къщата и да се върне обратно. И за щастие. Може би. Но въпросът е, че при нас може би в крайна сметка за полетите се съди от резултата, който се случва някога след това за тях. При нас може би това понякога е връзка, която се прекъсва. При нас полета го има. Мисля, че понякога ние сме по-летящ народ от много други народи. Но въпросът е, че или много стъкваме за себе си резултата от полета. Нека си скриваме го, понякога даже не искаме да се разбира за тия полети.
Или пък чисто и просто се случва така, че тези обстоятелства, за които споменавах, правят така, че резултата от полета изчезва някъде. Потъва в някакъв неясен пясък, загубва се в нещо. Ние не сме майстори в нелетенето, в никакъв случай. Но сме малко майстори в летенето за лудо? Не, в покриването на резултата от летенето, в скриването му, в спотаяването му. Това е всъщност огромната разлика. Означава ли това, че ни липсва самочувствие? Не знам дали е въпрос на самочувствие. Може би в този смисъл да и това, откъде да знам. Ако знае, хе-хе, както се казва. Ако излезем от... Въпросът е, че... Да? Да, извиня, не просто... Въпросът е наистина много интересен и... Отговорът наистина е блуждаещ. Самия факт, че почти няма автор, стойностен автор, който да в една или друга форма да не го занимава този въпрос. С всичките нюанси, които всеки един погледнат през неговата призма може да вложи. Аз докато си говорих с те, всъщност в момента, в който прочетох стихотворението и ти зададох въпроса, се сетих за Станислав Стратиев. Лети, бе, лети, ти си птичка, но малка, лети. Затова лично аз съм имала чувство винаги, че като че ли се страхуваме да летим. Но това, което казваш, ти е изключително интересно. Не съм убеден. Не съм убеден, че се страхуваме да летим. Страхуваме се да го покажем. Mm-hmm. Това е друго нещо. И наистина не съм 100% сигурен, че въпросът дори е просто въпрос на самочувствие. Mm-hmm. Мисля, че по-скоро въпрос на... Въпрос на неясност на това, което ще получиш в ответ. Да. Това вече е различното. Mm-hmm. Защото, когато казах, че според мен има народи, които летят много по-малко от нас и въпреки това сякаш постигат повече. Така изглежда. Изглежда сякаш, че... Mm-hmm. Имам предвид точно това, че всъщност ти спомена летим за лудо. Честно казвам, не смятам, че има летене за лудо. Всяко летене е нещо разтърсващо добро. Въпросът е, че какво се случва преди и след това, mm-hmm, е някакси момент при нас. Като стана дума за самочувствие, пак питам те от така гледна точка на това, че си бил на много места, не само в Белгия. Твоето субективно мнение, българите хора са самочувствие ли сме? Пак е доста сложно. Има българи със самочувствие, разбира се, защо да няма. Въпросът е, че ако говорим ти за някакво... Ти повече от мен се страхуваш да обобщаваш. Аз гледам да избягвам обобщаването, ама ти си по-предпазлив от мен. Ами да, малко стряскащо е с обобщенията, но... Добре, ако трябва все пак да обобщаваме... Да, може би ни липсва някаква част от това, което би трябвало да се нарича самочувствие. Да, което също е въпрос, какво което, е самочувствие. Което пак опира до това, за което говорихме преди малко. Ние сякаш летенето е много съществена част от самочувствието. И в същото време пак опираме до смисъл, да, ти летиш в себе си. Понякога летиш за себе си. Което е малко тъжно, но както и да е. Въпросът е, че в един момент, кацайки, нещо трябва да се случи, нещо трябва да... всъщност в тебе съществува някаква странна, да, боязан, ако искаш да го наричам, че този полет няма да намери необходимото разбиране. Мисля, че това всъщност е част от това, което наричаме самочувствие и това, че нашето самочувствие не е особено добро. Според мен там някъде е маничката връзка. Смисъл, че дали можем да летим навсякъде, но всъщност понякога просто не смеем да го споделим. Mm-hmm. Това е. Как изглежда България през очите на чужденец? Говорите за тези чужденци, с които си идвал, които са споделяли. Въпросът не е без връзка с предишния.
Защото да, нали, понякога отблизо не виждаме... Пак е огромна територия за отговор, ако трябва да бъде откровен, но като цяло по-добре, отколкото в очите на българина. Много често по-добре, отколкото в очите на българина. И то като отстанем на страна, нали, обичайното богоприлично лицемерие, да кажем. Да. Поради простата причина, че то е малко ли много... откриването на нещо, което ние всякаш дълбоко пренебрегваме. В крайна сметка, ако трябва да бъде откровен, много често срещаш този феномен, в който местните хора не си дават сметка за добрите неща, които притежават. Дали защото са свикнали с тях? На повечето места по света, които сега, аз говоря се едно, че съм обиколил света, не е точно така, но все пак от хората, които съм срещал, на много от местата е така, защото са свикнали. Но при нас не е точно така. Защо? Вече това е въпрос на трактат от 94 000 страници. И едва ли някой би могъл да намери точния отговор. Но факт е, че в нас понякога сякаш има някакъв много чудат максимализъм. Mm-hmm. Толкова огромен максимализъм, че чак на човек му става леко страшно. Достатъчно. Именно, да. Ако слушаш много от хората тук, имаш чувството, че ние сме се родили и живеем едва ли не в едно от най-лошите места на света. Да. Че всъщност нещата изконно, тотално и винаги, най-вече винаги, са на провала, че нищо добро не може да се случи и така нататък. Което даже в един момент не може да наречеш черногледство. Един момент си кажеш, това е някакъв напълно изтрещял и избоял хипермаксимализъм. Защото вижда, че на някои места по света хората даже смятат за някакви качества, неща, които ние тук сме... Сме убедени, че това сме достатъчни. Че сме дължим да ги обругаем. Mm-hmm. Понякога се шегуваме в Брюксел, че трябва да се организират някакви... Трябва да се създаде агенция, която да организира. И най-да може и без агенция някой просто да го организира. Трябва да има агенция, да. Която после да стане министерство. Не, защото става дума за огромни мащаби. В смисъл, че трябва понякога, може би, цели градове, окръзи с селцата, градовете и изобщо всякакъв вид населени места, да бъдат изпращани за седмица или две или три. Точно към ниските земи, например, към Белгия, към Холандия. И просто е така, оставени да си се движат както им хрумне. Mm-hmm. Защото там наистина виждаш държави, които само по себе си, ако от наша гледна точка, те не притежават почти нищо, ако трябва да бъдем честни. Нищо, което да ти фиксира, да погледа. А в същото време виждаш как тези държави, т.е. тези територии могат да се организират в едни доста добре организирани държави, в които хората като цяло изпитват някакво удоволствие от живота си. Другия момент е, ако навлезеш малко в кръстословицата на това доволство, ти откриваш, че, например, българина, половината от качествата, които хората там ще ти изтъкнат като много ценни придобивки, mm-hmm, българина би ги обругал. Спокойно, защото просто не влизат в мащаба на нашия максимализъм, mm-hmm, кажем така. Аз тук се сещам обаче за още един аспект на това, което те попитах. Тоест, малко по-тясно говорим за това, което имаме като природни дадености, като исторически дадености, като това натрупване на съчетание между история и природа, нещата, които можем да показваме не само на чужденците, но и самите ние да ги виждаме. Помня, много давна си говорихме с тебе, че ние като че ли по някаква причина не си правим труда да ги показваме, да ги вадим на показ. Да, това е така, но мисля, че ние първо трябва да... Ние имаме един малък проблем, който понякога се превръща в доста съществена драма.
Това наше мислене, нали, всъщност какво трябва да се показва на чужденците и така нататък. Мисля, че трябва малко да се замислим какво да покажем от България на самите себе си. Да, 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 аз това ти казах, не само на чужденците. Да, в този смисъл имам предвид, че това е много във връзка с един въпрос, с който започнахме. Наистина понякога трябва да излезеш извън България, за да оцениш някои неща, които наистина си безкрайно трудно да ги оцениш тук. България има страшно много. Това го разбираш там. Това го разбираш там, така както си дава сметка, че от твоя гледна точка там виждаш чудесно уредената държава, смисъл. Значи хората са успели, може би точно на базата на неволята. Защото от твоя гледна точка там няма нищо, а тук има страшно много, което пилеем. Да. Всичко изглежда понякога е въпрос на някаква организация, но тази организация е една от най-сложните механизми на света. Защото е организация на обществото. Та е организация на много хора. А не просто петима души да се опитат да направят нещо и 10 човека да кажат, това няма да стане. Да. Задължително. Понякога, стойки на другата част на континента и наблюдавайки България, си дава сметка, че ние просто сме изключително разглезени. Разглезени от това, което имаме. И изглежда тази разглезеност ни прави понякога такива нихилисти, ако трябва да бъдем откровени, защото ние понякога сме си откровени нихилисти. Така че, когато говорихме, да, много неща могат да се направят за това, нещо от България да се показва. Ние наистина не сме много умели в това да представяме България за сега. Честно казвам, мисля, че все пак някои неща се подобряват в това отношение, ако трябва да говорим буквално за за нещата, но аз говоря за това, че ние просто трудно показваме България на себе си и оттам вече е трудно да я покажеш на друг. Аз си спомням, че още първата година, когато се озовах в България, страшно завидях на всички мои връстници тук в България, които са живяли тук са учили българска история, българска литература, след като един мой приятел ми разказа, че като момче не обича много литература и тогава баща му го е качил в колата и го е закарал, човека живее в Каспичан, го е закарал някъде на някакъв хълм и е казал, ето тук Йовков е написал, ето тук е гледал, е тоя път и тук е написал еди какво си. Примерно, малко българи го осъзнават, че ние всичко, което четем, което научаваме по история, по литература, изобщо за това, което научаваме за миналото, ние може да го видим, може да го пипнем, обаче можем да го покажем на децата си, а ние по някаква причина не го показваме. Да, това е така. Затова ти казах, че не само на чужденците. Да, това отношение. Да. Да, мисля, че просто трябва да се научим да го направим. Аз съм убедена, че част от нашите зрители в момента казват какво можем да направим ние. Знаеш, че много често това е отговорът. Тоест, нали, какво мога да направя да, това е, аз? Точно за това казвам, че това е един от най-сложните механизми на света. Усещането за някакво общностно правене. За нещо, което да го правиш съвместно. И то да го правиш така, че не само да остане за някой след теб, но все пак да остане и за много хора, които живеят в същото време с теб и които ти не познаваш. Честно казвам, аз не вярвам, че света наистина е намерил рецептата за идеалната рецепта за подобно. Така че не е сега въпросът да се обвиняваме до кост и зверски за това, че ние не сме много умели в това. Но първата стъпка към това е да си го признаеш, смисъл да го видиш, да го откриеш този проблем. Тъй като говорихме много за тези неща, за нашето минало, за нещо, с което трябва да предадем на децата си, имам още едно любимо стихотворение в тази книга, което ти предлагам ти да прочетеш, защото така съм решила, че някак си повече мотива за мъж да го прочете. Това е балада Самуиловите бойци, една от най-силните страници в нашата история. Виелицата вие като вълк, извиват черни дири,
Черен стрък, настръхнал се, издига клюма пак. Бойци, къде е българския флаг? И с мислите към битката се връщат, и белите си вежди страшно мръщат, и тъжен стон откъртват под небето, и дълго над полетата ечи, о, флагът ни остана там, където останаха и нашите очи. Виелицата ви е като вълк, звънтят синджири, с неизпълнен дълг слепци се връщат складенци от мрак. Бойци, къде е българския флаг? Изпомнят си огньове разжарени и шипове нагрети и стопени, очите им да капят сред полето, и литва стон и в тъмното ечи. О, флагът ни остана там, където останаха и нашите очи. Виелицата плаче вместо тях, умрелите засипва снежен прах, не стигнали до бащиния прак. Бойци, къде е българския флаг? И с мислите си виждат Самуила, гнева юнашки страшната му сила, и мъката разпънала сърцето, и литва стони в тъмното ечи. Отдай ни меч да стигнем там, където останаха и нашите очи. Знаеш, аз понякога си мисля, когато говорим за това какво трябва да направим, дали можем да го направим. Поне това, което всеки от нас, примерно, е осъзнал, че трябва да се направи, и другият е съгласен, но следващите наоколо, когато се отчаявам, че като че ли не ме разбират или че сме малко тези, които го разбираме, си казвам, поне това, което мога да направя аз, да науча сина си да ги разбира тези неща. Да, мисля, че това е едно от най-съществените неща, които можем да направим. Може би да не... А другото може би е въпрос на време. Не знам, понякога наистина там много си го задаваш този въпрос. То всъщност понякога във въпроса се крие отговора, си кажа, защо тези, които нямат много, са успели да направят така, че имат. А ние, които имаме не малко, някак си правим така, че да имаме по-малко, сякаш. Отговорите са чудати. Има, например, чисто исторически аспект на това нещо. Даваш си сметка, че там всъщност от край време, сякаш действената единица е било града, а не държавата. За разлика, смисъл, някак си изглежда, ако сравниш двата модела на разцепване на Римската империя, например, ако сравняваш Ватикана, който в крайна сметка слага отпечатъка си върху западната част на континента, и Константинопол, който отива към изтока, си дава сметка, че те имаш два коренно различни модела. Един е модела на града, държава, който е движещия момент, другия момент е държавата, който трябва да направи така, че градовете да се движат. Точно за това понякога си дава сметка, че може би там хората като цяло... Отново обобщаваме, да. Като цяло са по... грубо казвам, са по-малко склонни да се оплакват защото оплакването всъщност, и да се оплакваш, и да не се оплакваш, никой няма да обърне някакво особено внимание на оплакването. А просто цени се, много повече се цени действения момент, който можеш да предложиш. Аз точно това имах предвид. Лично за себе си, когато в момента си казвам, аз нищо повече не мога да направя, се успокоявам с това, че мога да науча сина си, мога да го предам на него, пък оттам нататък той, ако може да направи повече, поне ще е стъпил на нещо. Да, разбира се, но смятам, че в крайна сметка всеки човек на света има моменти, в които си казва точно това. Да, аз не искам да кажа, че това е непременно българска черта. Но тъй като ни се говорим за нашата България, ни се иска нашата България да бъде... Кажи ми, Слав говори ли български? Тоест, вие говорите ли му български? Все пак да попитам. Ние сме си българи и си говорим вкъщи на български. Би било смешно да говорим някакъв друг език. А той говори ли вече други език? Смисъл, общували с деца? Започва да разбира френски, защото той все пак в
в френска детска градина. Но разбираш, че в къщи си говорим на български и той говори фантастичен български, като за дете на 3 години. При следващото гостуване, когато той бъде малко по-висок, не по-висок, а по-голям, ще го доведеш на гости. Имало е и такива малки участници съм имала. Времето ни изтече, за съжаление. Аз казах предварително, че можехме да си говорим и 3 часа с теб на тази тема. Просто защото всяка от тези подтемички, които засегнахме, са страшно, страшно големи сами по себе си. Аз искам да завърша това предаване с един подарък за себе си, за тебе и за всички, които имаме синове, с стихотворението, което се казва «Момче», което е от най-светлите стихотворения. «Когато се роди момче, в къщата се лее вино. Усмихнат, дядото рече, да бъде живо до Амина, да бъде сладко като мед, да помни бойния завет на караджата и дойчина. Когато се роди момче, сърцата като птици пеят, доволна бабата рече, с песни нека да живее, къщовник нека да е той и като белия повой от мъдростта да побелее. Когато се роди момче, вкъщи радост е голяма, щастлива майката рече, ех ти, юначето на мама, утеха ще ни бъдеш ти. И тук, през витите върти, на мен ще доведеш отмяна. Когато се роди момче, звънят препълнените кани и гордо таткото рече, да бъде здрав като Балкана, да се задява с моми, да мине хиляди земи и българин да си стане. Благодаря ти за това гостуване. Аз ти благодаря, Рена. И от твое име си подарявам накрая на себе си, на зрителите, една прекрасна песен в изпълнение на група Иванът. Аз искам да покажем на зрителите вашия диск, който издадохте много отдавна. Много отдавна, обаче аз го имам и много си го обичам, много му се радвам. Песента е от този диск и се казва Балкон за нощ на пеперуди, на която вие по-късно направихте и клип, и която с огромно удоволствие подарявам на себе си и на всички, които в този съботен следобед са пред екраните. Аз ти благодаря за този път. Когато идваш тук, не дай да звъниш, просто кацни на унази тераса с небе назаем. С пъстри очи, с петна от слънце, по разпиляната маса, просто се сгуши до мен. Не предричи спомени. Бъдещето беше вчера, но и днес бе толкова хубав ден. Ще видиш колко светло е, да си разкажем деня в лабиринт от мигове. Когато се стъмни, но дори за миг да е, ще запалим небето, както прави слънцето, преди да си тръгне, просто се сгуши до мен. Не предричи спомени, бъдещето беше вчера, но и днес бе толкова хубав ден. Thank you.
предричи спомени. Бъдещето беше вчера, но и утре също ще е хубав ден. Това, уважаеми зрители, беше Облаче ле бяло в събота на 20 октомври на моя рожден ден. Аз ви оставям с новините по телевизия СКАТ, а сама бързам да изляза, защото съм родена точно в 17 часа и всяка година майка ми звъни по това време. Ще се видим следващата събота. Я кажи ми, облаче ле бяло, къде идеш? Де си ме видяло, не видяли бащи мили двори и не чули майка да говори. Не видяли бащи мили двори и не чули майка да говори.